Доволен съм от победата. От играта има още какво да се желае. Имаше моменти, в които доминирахме на терена, имаше моменти, в които стъпвахме, нямаше това, което ми се иска още по-добро, по-трайно владение да направим на топката, да използваме фланговите играчи. Но мисля, че вече футболистите разбират моите изисквания какви са. Надявам се в скоро време да си подобрим още играта и да бъдем още по-убедителни. От тук нататък гледаме към следващият матч. Да, разбира се, днеска се наслаждаваме на победата и от утре вече мислим за матча в Балчик, който ни предстои. Върху какво ще има да работите? Има още да се работи много върху и двете фази на играта, и в защита, и в атака. Има неща, които на мен не ми харесват. Ще трябва винаги има какво да се работи, да се подобрява играта на отбора, за да може да извлечем максимума на тия футболисти. Раздаваха се днес футболистите? Не, аз не мога да бъда недоволен от желанието, от старанието, макар че с червения картон, който показаха на футболист на Локомотив, така на улесни малко, но дори при това съм доволен от желанието, но още има какво да се желае. И те са футболисти, които още могат да покажат истинските си възможности. Мисля, че този червен картон обаче беше абсолютно задължителен след неговата игра. Да, аз мисля, че още преди втория жълт картон имаше ситуация за втори жълт. Но вече там са съдийско решение. Така е преценено, така е видял. Важни са трите точки. Влизаме отново в тройката, бориме се за второто място. Борим се за второто място, да. Има много мачове до края, но пак казвам, трябва да се подобрим играта, има какво да се желае. Аз съм доволен от старанието през седмица, и работа, която извършим като обем, така че мисля, че трябва да продължим пак по същия начин. Вие сте човек, който държи на дисциплината в отбора. Виждате ли я, има ли я по време на тренировки? Да, наистина е така. Това е най-важното нещо, да има дисциплина. Сега, поне в момента, в който усетя, че няма дисциплина, ще има и наказания, трябва да бъдете сигурни. За сега съм доволен. Пак казвам, това, което работим през седмицата, се опитваме да го приложим и по време на матча. Кога се получава, кога не, но ще бъдем постепенно, трябва да се свърши и това. Благодаря ви.